Добър ден, здравейте! Още един въпрос ще изчета от книгата «Изкуството да се живее» с подзаглавие «Етика на достоинството». 28-ми въпрос. Въпросът е: кога разговорът ни е смислен? Всеки разговор поначало има някакъв смисъл, но това не значи, че с основание може да се нарече смислен и автентичен. Смислен е именно истинския, отговарящи на идеята си пълноценен разговор, който не е само за запълване на времето или пък за упражняване на ченето и езика, а е нещо много по-значимо от това. Кое именно е то? В смисления, автентичния разговор аз най-напред разкривам себе си и не се скривам или покривам. Предразполагам партньора си към същото, което значи, че нашите души се доближават и допират именно в своята истинност, такива каквито са. А в резултат и двамата изпитваме удовлетворение и удоволствие, дължащо се на това, че сме успели да постигнем съпричастност един към друг, просто сме си станали по-близки, приближили сме се един до друг. В един такъв разговор се достига до пласта на интимното в нашата субективност. В скоби интимното е истински субективното. Той засяга нашата дълбока вътрешност, а не се плъзга по повърхността на душите ни. Той е демонстрация на откритостта ни един към друг, появила се на основата на доверието и на взаимната симпатия. Затова и чувството от такива не така често провеждани честни разговори е така силно и ангажиращо, затова и душата се чувства един вид окрилена и вдъхновена, преизпълнена със смисъл, богата и доволна от случилото се. Тя затова и така силно желая тези разговори. Но, питам се тук, точно такива ли са разговорите, които сме привикнали да водим всекидневно? Ясно е, че не. Едното е рутина, другото е събитие. Такива незабравящи се разговори, събития в съществуването ни са истинска рядкост, инцидент на фона на посредствените и незначителни фактични, но не особено смислени разговори, които си позволяваме да водим. Давам ли си сметка какво губя, когато разговарям неистински, когато в разговорите си съм паднал до нивото на пошлостта, определяща моята безинтересна всекидневност? Смисълът на моите разговори трябва да е само разбирането между мен и него, човека срещу мен. Ние трябва да постигнем едно взаимно разбиране, което впрочем е и сърцевина на саморазбирането, т.е. на това как и доколко аз разбирам самия себе си. Тук е този въпрос. Значи взаимно разбирането помага на саморазбирането. Тези две неща са свързани. В един смислен разговор аз разбирам и себе си в същата степен, която успея да разбера и човека до себе си. Тайнството на разговарянето е именно в това – да разбереш себе си чрез другия, благодарение на другия и него чрез самия себе си. Ако не разбера другия в нашия разговор, ако просто даже и не се опитвам да го разбирам в неговата същина и вътрешност, то с това аз пропускам и шанса да разбера себе си. Пък макар и само в моята сега проявила се непостоянна изменчива същност, за която научавам нещо едва в проявите й. Има нещо мистериозно в това, че човек не може да разбере себе си, когато е сам по себе си, в тихото вглъбяване в самия себе си, при което само се мисли и чувства, но не се изразява по мисленото и по чувстваното. Човек разбира себе си само в изразяването на самия себе си, било в разговор с друг човек, било в писането, затова и някои хора често са си водили дневници, опитвайки се да се саморазберат в изразяването чрез писане, което е своеобразен разговор с самия себе си, насаме с себе си. Изразяването на себе си в разговор,
който ти си импулсиран за това от насрещната субективност на един друг човек, открит за всеки порив на твоето душа и чувство, е главното в смисления и пълноценен разговор. Той именно придава така жадуваната пълнота и смисленост, които са ми така необходими за саморазбирането и за разбирането на другия човек едновременно. Ние, впрочем, разговаряме най-вече за това да се упражняваме самоизразяване, а напредвайки в самоизразяването и изразяването изобщо, толкова повече постигаме и в разбирането на самите себе си. Оказва се, че аз сам разбирам тъкмо в степента, в която ме разбират. И за последното трябва да съм успял да изразя себе си, да се разкрия и дори разголя пред другия, разголя в кавички. Казах вече, че разголването в кавички на душата е не по-малко трудно от разголването на тялото, колкото вероятно не умеем да правим второто, толкова сме по-неумели и в първото. Могъщи сили ни удържат да съблечем душата си, да я разсъблечем до голо пред очите на другия. По-могъщи дори от онези сили, които ни удържат от желанието да разголим тялото си в присъствието на други хора. Затова тези, които си мислят, че разговарянето е най-простото нещо на този свят, т.е. които са склонни да го подценяват, да не го разбират, всъщност са далеч от смисъла на автентичния разговор. Те правят всичко друго, но не разговарят истински и пълноценно. Но има и нещо, на което се налага тук специално да акцентирам. Ние разкриваме себе си и без специално да сме го искали. Ние разкриваме себе си непрекъснато, дори и тогава, когато се опитваме да се прикриваме и крием. Всичко това, което правя, така или иначе, ме разкрива и показва точно такъв, какъвто съм. Надеждите да се умея да се прикрия и да заблудя другия относно себе си, следователно са абсолютно безпочвени. Аз винаги се издавам, дори и да не искам, така или иначе съм гол пред другия. Тук дрехите в кавички не помагат. Ситуацията е такава, че прикриващото в кавички в същата степен и разкрива, а запазването на тайната е невъзможно. Разбира се, важно е това, какъв е този, който е срещу мен. Има хора, податливи на внушения, склонни към това да се лъжат и да бъдат заблуждавани. Това са непроницателни индивиди, които по-умелите играчи в изкуството да криеш себе си, а не да се саморазкриваш, едно така ценено в обществото изкуство, лесно подвеждат. Това, че в разговорите си се преструваме или пък си слагаме маски, е факт. Но за такива хора е удобно наивно да вярват на преструвките ни. Те лесно потискат съмненията си и лековерно се оставят да страдат от обраслото си с илюзии и съзнание. В човешкия свят, в който неавтентичността е в своята стихия, общо взето до това се свежда смисъла на общуването. Да се надлъгваме, да правим по-изтънчени уменията си в подвеждането на другия. Да се упражняваме непрекъснато в неискренност, повече да крием, отколкото да се разкриваме и разбулваме, да преуспяваме в сеенето, отколкото в разсеиването на илюзиите, най-вече относно себе си, да се показваме не каквито сме, а каквито искаме да бъдем или пък каквито искаме да ни виждат другите хора, или пък искат да ни виждат другите хора, т.е. каквито не сме и тъй нататък. Това е така и въпреки това аз си позволявам да твърдя, напразни са тези усилия. Иска се съвсем малка проницателност да се разгадаят фокусите на другите, а това е така, защото криенето и скриването също разкриват. И то точно онова, което неискреният си мисли, че е заключил и запечатал с 100 печата поне.
излиза, че макар, че неизвестно защо, или по-скоро ясно е защо, сме склонни да се баламосваме един друг, то това рядко ни се удава, а с баламосването в кавички постигаме точно обратния резултат в сравнение с желания. Нашата тайна е разгадана от устите на другия. Той ни е разконспирирал. Ако не се бяхме опитвали да лъжем, то може би по-ефикасно бихме запазили тайната, но сега наистина сме се издали и провалили. Кой ли вярва на неискрените? Тогава има ли смисъл изобщо да се опитваме да разговаряме неискрено, неавтентично, фалшиво? Какво постигаме с това да бъдем не такива, каквито наистина сме? Щом като не мога да бъда абсолютно непонятен и тайнствен за другия, то какво тогава ми остава? Защо трябва сам да се демаскирам непрекъснато, слагайки си всеки път някаква маска в отношенията ми с другия човек? Така, прочетох и тази глава. И да ви кажа, няколко глави наведнъж прочетох, и те не са глави, а са параграфи, така да кажем, или въпроси, и се поизморих. Между другото, да, някой ми е звънял в момента, имам и приятели, които ми звънят много често. Сега няма да допълвам нищо. Видяхте, тази глава е много интересна. Тази последния въпрос. Вече стигнахме, нали, до наистина сериозни неща. Зависимости, саморазкриване, взаимно разкриване и така нататък. Слагане на маски. Ние се опитваме да играем, нали, да се представяме за други. Пък искреността, пък лицемерието, пък как искат другите да ни виждат, пък как ние мислим, че те искат да ни виждат. Пък и така нататък. Нещата се усложняват и затова може да се напише цяла една голяма книга. Макар че, вижте, пък тия неща, така сме устроени, слава Богу, Бог ни е устроил така, имаме чувствителност, имаме ум, имаме душа, имаме интуиция, имаме ред възможности, усет и така нататък. И благодарение на това всеки може. Но има някакви принципи, които всеки сам за себе си трябва да открие, да ги постигне, и тогава нещата ще бъдат прекрасни. Да общуваш пълноценно с другите, да не се опитваш, както казах тук, да ги баламосваш, да криеш, да се правиш на много загадъчен, на много интересен, на много важен и така нататък. И да, вместо да премахваме преградите помежду си, да градим някакви стени, някакви стънчени там или прозрачни, или пък Бог знае какви огледала, за да ни изкривяват нашата същност, нашата душа. Има много, много интересни неща, но хайде до тук да прекратим. Благодаря ви за вниманието, уважаеми дами и господа. Ако ви харесват тия така насочващи мои размисли от тази книга, които могат да помогнат на много хора, поне да се замислят, да разберат нещичко, да си открият някакви истини, но всичко това става вече след това благодарение на техните собствени усилия. Аз тук това, което съм казал, не значи, че ви давам някакви рецепти, някакви предписания. Всичко нужно за живота ви, за общуването, за разговарянето, за пълноценните разговори, за стремежа към искреност, към честност, какво печелим, какво губим, всичко това вие трябва да откриете за себе си съвсем сами. И това, което откриете, ще бъде безценно за вас и ще ви помогне да имате един достоен и пълноценен живот. Съвсем човешки живот. Да бъдем човечни е най-важното. Да бъдем човеци. Всичко добро, до нови срещи!